така, здравейте хора, аз съм Ванчок БГ и това ще бъде първият ми клип за YouTube. И така, това ще бъде първи епизод от Minecraft PvP Critical Game. Това е едно българско сървърче. Не е лошо. Така, ето, така изглежда в спавна. Тук ви спавна. Така, тук за да видите правилата, тук може да се репернете всичко. Така. Ендър честове. Ендър. Знаете, Enchanting Table и Анвили. Тук има Seafood, търсата, които може да си биете. Тук има статуи на админи. Това не са истински админи. Просто са статуи, така пугна. Така, ето тук има Ender Chest. И след като излезнете в водата е PvP. Сега това е спавна. Ето как съм се развила с Protection 4 брони. Дълно меч, Sharpness 4 Knowback 2, Fire Attack 2 и един Bow Infinity 1, Flame 1, Punch 2, Power 3. Легендарки, тук малко пароли. Така, сега отиваме в план. Видите как съм се развила. Ето. Малко съм се развила, но също не съм играл много в сервера. Така, започваме с базичката. Ще я довършвам. Но това ще бъде в следващия епизод. Или в последващия. Така. Тук имам доста сетове и доста диаманти. Като цяло това е сервера. Има и много ларпове, които може да ги посетите. Така съм да си снима малко лука. Трябва да го спра. Не играя от много време с сервера. Ако питате за ресурс пака, казва High Styles, Texture Pack, нов вид, не е ви нужен Optifine за него, но все пак е HD. Това е по-скоро PvP Texture Pack, виждате меча колко е як, също и бола, който няма стрели. Ето, виждате колко яко изглежда. И да. Надявам се клипът да ви е харесал. Абонирайте се. Ще има клипове често. И да. Чао.